Тая прохладна майска вечер, бай Марко, голглав по халат, вечереше с челета си в градината. До бай Марко, до старата му майка, до неговата стопанка, насядали около трапезата бяха рояк деца. Големи, малки, въоръжени с ножове и вилици, опослушаваха мигновено хлябове и блюда. Бащата от час на час поглеждаше тия безпирни работници с остри зъби и несломими воденици. Усмихваше се весело и казваше: «Яжте, татковете, да порастете!»